Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще правим есенна декорация вкъщи. Първо ще ви покажа какво купих, тъй като досега не съм правила есенна декорация. Всъщност имах, но тя беше много скромна, тъй като есента, трябва да призная, не е сред любимите ми сезони, даже никак. Но, откакто живеем в този нов наш дом, може би заради градината, не знам, но имах огромното желание да украся и да направя есенна декорация. Получих вдъхновение от много различни места и се надявам с това видео да ви вдъхновя за малко есенно настроение, а за тези от вас, които пък обичат есента, да ви заредя още повече. Искам да се извиня за страничния шум, който чувате. Това е домашния робот, който се опитах да спра, за да мога да снимам видеото и да ви е спокойно, но нещо е полудял днес и не успях да го спра, та сега просто изчакваме да му падне батерията и да спре сам. Както ви казах, се заредих с доста неща. Сега ще ви показвам подред по магазини. Умишлено не съм ги изкарвала от опаковките, за да не забравя кое откъде съм го купувала. Имайте предвид, че повечето неща ги виждах или доста сходни, или направо същите в различните магазини. Основно съм пазарувала от Синсей, Пепко, Кик, Теди и Юск. Това са местата, от които пазарувах. Юск е дори по-неутрални неща, които в гамите си пасват с есенната декорация. Нещо, което ще правим и което може би беше основното ми вдъхновение, ще украсяваме предходната врата и в градината. Не знам за кое ще ми стигнат нещата, закупила съм доста, но все пак имам едни леки притеснения, че може да не ми стигне украсата. Да се захващаме, пък да видим кое е по-напред. Започваме с покупките от Юск. Тази стойка, то направо така си се нарича поставка, за да може на нея да сложа украса и до нея да сложа украса, и по този начин ще станат различни височини и ще е по-красиво, защото ако нареждам само по земята, особено по-дребните неща, ще се губят. И затова взех ето това като ратаново. Не знам дали не е такова направо. Имам още едно подобно оттатък в хола, което си беше тук. Него не го използваме за нищо. Мисля да го вкарам в приложение по същия начин като тази поставка. Това, мисля, е от Пепко обаче. Не съм сигурна, но ако не го намерите в Юск, е от Пепко. Това са свещи. Взех ги за всеки случай. Не съм много сигурна, че ще ги използвам, тъй като са ми твърде оранжеви, но ще видим. Не се знае. И това е поставка за свещи, която ще сложа на масата или на холното шкафче. Ще видим кое къде ще стои най-добре, заедно с вас. От Юск взех и нови завивки в такива есенни цветове. Любимите завивки на Виктор. Много ги харесва, аз също много съм меки и като цяло съм любител на такива по-изчистени десени. Освен ако не са розови. Но няма да мъча Виктор с розови завивки, както и той обеща да не ме мъчи с черни, защото чак черно не харесвам. И най-практичното притежание от всичко са турбичките на Юск, защото те са след това чудесни за съхранение на цялата тази украса, която ще видите сега в склада. Минаваме към Теди. Това тежи много и взех почти последните неща. Извинявам се, надявам се все пак с това, което ще ви покажа, да ви дам вдъхновение. И ако не откриете в Теди нищо есенно вече, се извинявам, че закъснявам с това видео, но от когато аз самата ходих да пазарувам, така или иначе вече нямаше много неща. Взех тикви, абсолютно еднакви, защото искам да има и предходната врата, и на терасата от тях. Ето ги. Пазя всички пук фолия, за да може след това, когато приключи есента, да ги прибера отново в тях. Не е, че много предпазват, но пак е нищо. Нещо. Но пак е нещо. Много ми харесва този цвят. Така и не открих други със същия цвят на друго място. Исках да имам различни размери и да ги направя отново на нива, но ще го правим съчетание с други цветове. Много ми харесва, че не са толкова оранжеви. Това е супер. Взех една средна
по големина, ако тази я броим за голяма, взех средна, черно и златно, тъй като и от Сенсей взех черни по-малки. Тя ще наредя в хола, тъй като ако сте гледали видеото с обиколката за дома, сте видяли, че имаме много, много елементи в интериорния дизайн на дома, които включват бяло, черно и златно, така че тази тиква е по-скоро за да слее есенната декорация с темата в интериорния дизайн на апартамента, нещо като преход. И тази малка тиквичка. И така имаме три цвята в декорацията и вижте колко добре стои, когато има нива. Е така, цък, цък, цък. Още две от тези тиквички взех. Защо тиквички? От тези малки тикви взех. Отново, за да има на различни места. Взех много батерийки, защото имах чувство, че ще ми трябват и че ще вземам свещи на батерии вместо истински свещи, защото за толкова много свещи малко ме е страх да ги паля всичките и някои от тях няма да са под наблюдение, затова предпочитам да заложа на безопасността. Взела съм едни три пътя и едни два пътя, да има. О, открих още една тиква. Тази е друг размер в същия цвят, само че матова. Тези са по-гланцови. Много красиви цветове и много красиви тикви. Признавам, че винаги съм гледала с скептично око на Теди магазина, но с тези тикви ме спечелиха тотално. Смятам, че са в много стилни цветове и форми изобщо изглеждат все едно са от някой скъп магазин за декорации. Много красиво са направени. Взех и доста шишарки, за да има пълнеж в украсата и да има малко динамика. Като говорим за пълнеж, взех и листа. Да, доста са оранжеви, особено сега като ги гледам до тиквите, но това е единственото, което намерих. Търсих толкова много изкуствени листа. Обмислях дори вариант да ходя в някой парк. Миризливка. Секунда. Издирвах къде ли не. Обмислях да ходя до някой парк, да събирам истински листа, но не ми се чистят след това изсушени листа. Затова реших да се спра на изкуствени и обикалях къде ли не. Никъде нямаше изкуствени листа, докато не съм ходила до Джумбо. Може би те са оттам, ако не се лъжа, така че може да проверите там. Но тези случайно ги намерих, докато с сестра ми се разхождахме по Витушка в една от уличките в магазин за цветя. Там беше украсена витрината. И аз влязох да ги питам дали ги продават и жената ми ги свали от витрината всичките. Те са, за да имам, да украся. Защото много искам да имам листа. Много са оранжеви, но по-добре от нищо. За първо време, за до година може да измислим нещо друго. И последното, което взех от Теди, са ето тези дървени пънчета, които ще са ми поставки за декорацията на различните места. Отново, за да станат някакви етажи. По-скоро мисля да сложа ето така две по две, да ги сложа. И отгоре върху тях да има декорация, за да не е директно на земята. И шишарчици, ще видим как ще го направим. Хванаме параноята, че от всякъде може да излязат миризливки в момента. Следваща спирка, точно до Теди, кик. Оттам имаше също малко неща, но в по-големи количества поне. Тоест, ако си харесате нещо, сигурно ще го има без първото. От кик си взех ето този сладурски таралеж, който мисля да сложа пред входната врата. Има място за свещичка. Сега тази е много оранжева, така че може би няма да я сложа нея, но има място за свещичка. Ще я сложим. Единственото, което беше проблем, е, че ето тук е олющено, но ми направиха отстъпка и мисля да го боядисам с нещо. Нямам лакове, но ще намеря някакво решение. Вижте какъв е сладур този таралеж. И до пънчетата и шишарките смятам ще си много сладко. И вижте как се отиват цветовете на тиквите. Теди взех и този фенер, който също ще наредя отвън. И той е с такава стъклена вазичка за
свеща, която няма да е истинска, за да не правим пожари. Другото от кик, което взех, е ето това растение, което е изкуствено. Него мисля също да го сложа отвън пред вратата, затова е изкуствено. Има камъчета и то е такова, колкото да има някаква зеленинка в цялата украса. Друго, което взех от кик, е тази гъбка. Не бях сигурна да не става твърде детската градина, но ми се връзваше с цветовете. Взех още шишарки и ето такива златни тиквички за резерва, ако нещо някъде не ми стигне в декорацията, дали отвън, дали на терасата, за външно. За външен пълниш. Още тикви, отново бяла и бяла. Ето тази, тези са по, как да кажа, друго бяло са. Така, следва синсей. От синсей имам най-най-най много придобивки. Голяма част от тях съм поръчала през сайта и ви препоръчвам и на вас да направите това, защото в магазините, аз съм ходила в 3 магазина, е доста изчерпано всичко, въпреки че вчера минах през Ринкмол и там бяха заредили наново, бяха запълнили липсите, така че може да греша и да съм оцелила просто момент, в който всичко е изкупено и те да са заредили наново, така че ако държите да обикаляте по магазините физически, както по принцип аз предпочитам, отидете, но със сигурност за есенна декорация, тъй като вече в разгара си есента, за съжаление, преди препоръчвам да гледате онлайн. Връщаме се малко на Юск. Взела съм есенен тишлайфер, върху който ще наредя тиквички. Тикви, не тиквички. И ще го сменя с този зеления. Този зеления ще го сменя с този. Взела съм една стъклена ваза, която е такава една зеленикаво кафява. Мисля да я сложа отново или отвън, или в градината, тъй като тук в апартамента има. И в тази ваза ще сложа ето тези изкуствени растения, малко като икебанка, отново от Юск. И вижте, ето така изглежда. И това ще бъде наредено без етикетите. Вижте колко е есенно и цветно в същото време, разнообразно на различни китки. Взех и тази подложка, което е силно казано подложка, защото не предпазва нищо, по-скоро е за декорация и върху нея на кухненската маса ще наредя украсата за масата. Ето тези ще сложа в хола до телевизора в друга ваза и те всъщност са с батерийки, които взех от Теди и светят. Има светлинка, което е готино, мисля да го тестваме дори веднага, след като наредим нещата. И последното нещо, което взех от Юск, вече наистина, са ето тези свещи, които бяха намалени на 3,50 и те също са с батерии. И ще ви кажа, че това е страхотно решение за такива свещници, защото иначе всичко става във восък. Много неудобно. Много, много неудобно. И те са на батерийки и те имат имитиращ пламък. От Синсей си взех точулка, защото се сетих, че нямам точулка. Всичко си оставих почти в старата квартира. И вижте какви са умнички тиквички. Тиквички. Пак съм с тези тиквички. За сол и пипер. Много сладки. И в други магазини ги виждах отново такива, но бяха оранжеви, като листата. А такова нещо на масата няма да сложа. Затова тези ми харесват колко са сладички. И ще им запазя кутийката, защото са сезонни, за да може после да ги пребера и да не ги потруша за до година. И ще ги сложа в онзи шкаф горе, до който трудно стигам. От Синсей взех и ето тази възглавничка, много мека. Мисля, че Виктор много ще й се зарадва. Която леко наподобява тиква, но в много красив цвят и страхотно ще си пасне на дивана. И с нея мисля да сменя тази лятна възглавница, която вече сте виждали в 3-4 видеа. Имаше в Синсей
една бяла възглавница тиква, но истинска, в смисъл истинска форма на тиква, но ето тази материя, бяла, с кафяво отгоре, но беше изчерпана. На още едно място я гледах и там беше изчерпана. В Waikiki Home на витрината я имаше, в магазина беше изчерпана и накрая спомолих просто мама да отиде в магазина във Варна и там я имаше и тя ми я взе. Така че си я чакам да ми дойде, за да ги наредя двете, но ще видим за сега подредбата без нея. Още тикви! Тези са лампи и те ще са предвидени да стоят на кухненската маса и на тази, която е холната масичка. Малко се бият с тези, тъй като това е много жълто, въпреки че е същото жълто като дръжката горе на тиквата, а това е същото пък като... Не знам, това е хубавото, че са лампи. Ще ги видим как стоят. Всичко е на батерии. Добре, че взех много батерии. Тези ги бях забравила, че съм ги взела. Още две тикви. Черна. Тази обаче е плюшена. Вижте колко е готина. И златна. Вижте как добре стоят. Тези, значи по-златната украса, по-ярката, ще стои в хола, тъй като там има доста златни елементи. А тези, които са по-меките, по-есенни, ще украсяват градината и предходната врата, тъй като останалите неща, като дървените пънчета, таралежчето, вазичката, те са в по-меки тонове и ще си отива повече с тях. Имам една голяма пратка от Синсей в кашон онлайн поръчката ми. От нея започна всичко и тя ми беше вдъхновението, но след малко ще стигна до нея, тъй като е доста далеч. Сега ще ви покажа какво взех от Пепко. Взех ето тези фенери за нашата градина, тъй като там мебелите са тъмно-синьо-черно, тъмно-сиво-черно, не тъмно-синьо. И тези фенери са за там. За тях вече съм взела истински свещи, защото в градината ще е готинко да си пуснем, да си запалим истински свещи. И взех един голям и два ето такива малки. Този доста практично беше вкаран вътре и аз просто им казах да не го вадят, ами да ми го таксуват и него, за да имам три фенера за така по-разчупена визия, този големия и ето го и другия маничък. И още една тиква и тя плюшена, вижте, те са си направо еднакви с тези от Синсей. И стигнахме до огромната пратка от Синсей, която сега ще отворя пред вас и аз не съм виждала нещата на живо, какво представляват. Не знам защо съм поръчала още такива. И това свети. То е същото, просто по-тъмно. А поръчах кухненски кърпи в такива есенни цветове. Тя тази светлата минава за целогодишна, но тази даже е в тон с моята есенна блузка, която е в тон с темата на видеото. Ето, двечки. Всичко трябва да си пасва. Взех подложки за хранене в отново такива цветове и подобни на тишлайфера. Предлагат се в сет от две. Взех един сет, но може би ще взема още два сета, за да има шест, тъй като столовете са шест. Просто не бях сигурна дали ще ми харесат. Ще пробвам да видя дали наживо биха изглеждали добре. Ще пробвам да видя дали наживо ги има, за да не ги поръчвам онлайн, но ми харесва как изглеждат. Ще ги пробваме и на масата. Тук имаме златни лъжички за чай. Причината да ги взема са ето тези тиквички. Вижте колко сладко и това, че дръжките им са малко по-високи. Да си разбъркаме чая. Ето ги, те се предлагат в комплект 4. Взела съм и една рамка за снимка. На нея има тиква, но просто ми хареса. И самата рамка много прилича на рамката на картината, която имам подарък от мой приятел. И затова реших да я взема. И мисля на нея да сложа отново наша снимка. Тъй като другата ни рамка за снимка е отново златна. Просто тази има и бяло вътре. Нещата, които съм вземала от Синсей, от сайта, са малко по-универсални и повечето са си целогодишни направо. И като гледам се основно за кухнята,
Взела съм ето тези зелени чаши, тъй като вижте как си подхождат с есенния стил. За вода безалкохолни и също така си отиват и с лятната ми декорация. Така че с един удар два заека. Мисля, че са доста готини. 4 са на брой. Метални златни сламки, тъй като ние с Виктор ползваме метални сламки, но нашите са сребърни. И взех такива, които ще се връзват с зелените чаши и като цяло са по-есенни. Златното е по-есенно. И другото, което взех, е ето тази подложка, която ще сложа ето тук и върху нея ще наредя неща. Така, това е малка ваза. Ня, не знам защо съм я взела. По принцип я взех, за да сложа на масата ниско цвете, но нямам такова. Не знам какво ще сложа в нея, но вижте как наподобява тиква. Свещ. Най-накрая. Есенна свещ. Първо, че цветът е много есенен, етикетът е много есенен и се казва топла тиква. Отново свещ. Тази мисля, че я предвидих за холната маса. Ето, така изглежда. Бяла. Аз очаквах да е по-малка. А това ма е лампа. Да. Отново имаме лампа, този път в зелено. Единственото ми зелено. Може би. Не знам къде да ги сложа. Но за какво съм си мислила? До тези си отива. Мисля, че го измислих. И последните две вече се сещам какво са. Така. Това е кана за чай с сетка. Оп. Тъй като есенно време започва да се пие повече чай. Виктор предпочита чай пред кафе, аз не толкова. Много намерих за много уютно да му правя цяла кана с чай, особено вечер, когато е хладно. И смятам, че е доста есенно. Чаши за чай, които просто очаквах да са по-малки. Едната е пукната леко тук, но мога да го преживея. То си е направо като супник. Доста голямо. Тя една кана няма да стигне. Много големи тези чаши. Но ми харесва цвета. Кафяво. Направо бульон мога да пия. Едно време съм пила бульон. Това бяха новите придобивки за есента. Сега ще ви покажа какво имах аз. Ето в това кашонче се събира всичко. И тъй като темата ми беше розова до този момент, имам розови неща. Имам една гъбка. Имам един нар, който е повече коледна декорация, но се връзва с тази. Имам една тиква, която отново е коледна играчка, но е тиква. И две ето такива красиви, прекрасни тикви, които отново са коледна декорация. Купи ги през зимата. Но се оказа, че тиквите били нещо свързани с коледа, вече не помня, но аз все пак ги ползвам за коледна декорация. Ето я и другата. Тези ще ги наредя в тази стая, тъй като се връзват с моите розови неща, които не може да видите сега, защото са затрупани. Ето там и най-вече с стола. И Виктор няма проблем с това, да не се притеснявате, защото знам, че някой ще може да ми каже... Оле-ле, Виктор ще си ляга в розово. Не, той каза, че няма проблем. Освен това, една от завивките ни е в такова. То не е дори точно розово. Вижте какво е едно пепеляво. Имаме едно килимче, което също ще сложа. И така, в същия цвят. И така, тази стая ще бъде в тези цветове. По-меки, по-розови. И защото просто тези тикви толкова са красиви, никъде ги няма. Хайде сега, аз се захващам с подреждането.